Nokia е турска фирма за производство на мобифони. Първоначално след основаването на фирмата, главната й цел е да произвежда малки винтчета и гайки. За няколко месеца Nokia става най-големият производител в бизнеса с винтчета, но след опита си да въведе нов продукт, дюбел, компанията претърпява разгром. Nokia са принудени да започнат бизнес в нова сфера. Тогавашните икономически условия са благоприятни за един съвършено нов бизнес план – незаконна контрабанда на мартеници без бандерол. За около месец Nokia се стабилизира и става една от най-богатите компании в света. Компанията е лидер в черния пазар с мартеници и най-големия играч в андерграунда по това време. След операция на Несебоб под кодово име Баба Марта начало с Бате Енчо, подземният пазар на фирмата е разбит. Това е и залезът на Nokia в сферата с мартениците без бандерол. Nokia 3310. Няма думи, които да опишат последния писък на технологиите, което представлява творението на Nokia. Устройството представлява комбинация от мобифон и тухла, чиято маса клони към безкрайност. Устройството е уникално именно със своята здравина. Досега не е открита материя в Вселената, която е в състояние да нанесе каквито и да е щети на Nokia 3310. Мобифонът се ползва широко в тежката индустрия, като основно намира приложение при следните дейности: рязане и шлифоване на диаманти, използване на мобифонът като гюле, изграждане на неуязвими прегради с цел оцеляване в края на 2012 година и много други. Nokia N8. След мега успешния продукт Nokia 3310, фирмата се заема с един чисто нов проект, наречен Nokia N8. Характерното за иновацията на пазара е, че противно на модела, мобифонът има 12 мегапикселова камера. Устройството използва петрол за основно гориво, което е нещо съвсем нормално, като се има предвид широката функционалност на уреда. Според производителя Nokia основното предназначение на N8 е да се правят снимки. Потребителите от своя страна намират множество нови приложения на продукта благодарение на алуминиевата му структура. Най-широко устройството се използва за чупене на орехи, подпиране на домашни мебели, за стопоряване на автомобили по ненадолнища, за шеметяване на прасета преди тяхното екзекутиране, използването на мобифона като оръжие при самоотбрана и още куп други.